Ще ви срещнем с бащата, който нахлува в клас и бе обвинен, че удря ученички. Той проговори пред нова телевизия с нощи. Знаете, да ви припомним, преди броени дни майката, бащата, лелета и братовчеда на 10-класник от столичното 17-то училище нахлуват в училището, за да се саморазправят с ученици от 11-ти клас. Поне така твърдяха тогава учениците от въпросния клас. Сега да видим и другата гледна точка. Вчера съдът пусна 40-годишния Илиян Лепоев под домашен арест и той се прибрава вкъщи. Какво се е случило всъщност? Ударил ли ученичките 40-годишния мъж? Владислава Тричкова се срещна с него. Той беше освободен под домашен арест вчера с решение на съда. Това са Илян и Коста Лепоеви. Срещаме ги в дома им, минути след като Илян е пуснат под домашен арест. Той е обвинен, че на 21 януари нахува в училището на сина си, за да се саморазправи с по-големи ученици, тормозили Коста. От 2 години близо имам проблеми с ученици от по-горен клас, от 11-ти клас. Казаха ми, че си навлека бели и че ще ме пребият от бой, ако не се променя. И ти тогава звънна на баща ти? Не. Аз се прибрах къщи разстроено, плаках му се. Казах му какво се е случило в училище. Той оттам се вбеси доста. Казах, няма какво да чакам. Той по принцип срока е приключил. И ще отида, нали, директно да взема отпуснато и да го махам. Отидох до училището с съпругата ми, с една моя позната. Отидохме в часа по биология. Вие отивате за отпусно, което се взима от директорката. Да, само защо че... Защо отивате и до 11-ти клас? Не отивам. Просто отидох до 11-ти клас да викна въпросното момче и въпросното момиче. Да слезем при директорката, защото да уточним нещата. Бил казал на родителите си, че бил систематично тормозен от 2 години, а това момче въобще не е пипано. Напротив, даже той тормози хора от него. Не обменям никакви реплики с учениците от по-горния клас. Те са влезнали въпросните родители и са казали, търсиме едно момче и пепеляшка. Коя е пепеляшка? Пепеляшка е въпросната момиче, което го е притеснявала. Шамарите последваха след като едно от момичетата се разгневи вече на тази ситуация. И единия мъж я зашлеви. Той удари едно от момичетата с юмрук, при което и другите момичета скочиха и вече станаме лето пред дъската. Едното момиче беше душено, другото дърпано за ръката и за бузата. Мъжи и летящ кофа замериха едното момиче, обаче не можаха да го оцелят. Имало ли е шамари? Шамари не. Просто я бутнах и казах да престане да пцува като хамалка. Оттам, понеже те са деца. Как бутнахте? Бутнах е така просто. Душили ли сте някого? Абсолютно. Сметате ли, така като му гледате, сметате ли, че ще фана да душа някой дете? Аз да не съм някой изрут. Хвърляли ли сте предмети? Абсолютно не. Те станаха много агресивни. Те станаха, бутаха ни, дърпаха ни. Удариха на моята позната шамар. Момиче на 16 години да удари шамар на жена на 46 години. Родителите на едно от момичетата от 11-ти клас също идват в училището, за да защитят детето си. Тръгваме си по стълбите. Но там момичето търчи. Аз в същото време слизам по стълбите. Майката и бащата на момичето търчат. В същото време аз как слизам по стълбите, той тръгва с юмрук към мене. Аз тръгвам при него, към него, да се защитя също. Но той ме сграбчва. И в това време двама възрастни мъже, които са охранители, не знам са какви са точно, скачат хората и ни разтърваха. Вие успяхте ли да го ударите? Мисля, че не. Защото тъкмо да го ударите, ни разтърваха. Вие вече с него сте се чувствали като равен с равен. Смисъл, там... Значи вижте какво. Значи какво, той ще ми тръгва с юмрук и аз ще седа да го гледам. За какво сте ви осъждан? Това, за което съм бил осъждан, няма нищо общо, нито съм нещо осъждан за нещо такова голямо криминално. Това са едни дребни неща, които преди време се случиха и така беше. Дума срещу дума. Кой кого е ударил, съдът ще реши. А Коста ще продължи образованието си. Другаде. Продължавам да си мисля, че в училищата масово на повечето места може да влезе всеки по всяко време. На повечето места, не навсякъде.